Отново я направих. Сега ще ви покажа стъпките. Газираната вода, след това бак пулвера. Виждате как шупна, содата, захарта, нямах бяла, затова сложих кафява, олио, оцет, сол, ако не съм го казала. Тук пресявам брашното и го слагам малко по малко, за да преценя дали е нужно повече. Този път сложих 500, като в сместа не сложих цялото количество, ми си оставих малко за доумесване на плота. По някое време бърках с бъркалка, след това преминах с дървена лъжица, ръце и вижда се точно как я направих. Отдолу ще оставя отново рецептата за тези, които искат да си я запазят.